Follow the moon. Follow the moon. Follow the moon. Follow the moon. Здравейте, приятели! Намирате се на епизод пореден в зоната на Mooncast. Разговаряме за електрическа мобилност, разговаряме за това как се зарежда вашия автомобил. Сега на гости ние, или по-скоро ние сме на гости, защото сме в неговата кола, Димо Колчев, който е изпълнителен директор на L-Drive. Здрасти, Димо! Здрасти, благодаря за поканата. Всичко наред ли? Сега ще возиме се, сега ще ходим на една от вашите Имаме станции. да видим една станция, да. Точно така. Какво е L-Drive? Защото много хора не знаят. L-Drive е оператор, в класическия смисъл на думата, оператор на публична зарядна инфраструктура. Изграждаме и управляваме най-голямата мрежа от зарядни станции в страната, най-старата и най-голямата. И в най-скоро време ще бъде най-голям оператор и в другите две държави, в които оперираме. Това са Латвия и Румъния. Литва и Румъния. Литва и Румъния. Добре. Колко е станции имате в България? В България станциите са вече над 700, като се опитваме до края на годината да добавим поне още 150-200 станции. А къде ги добавяте? Из цялата страна или? Из цялата страна работим. Работим с търговски центрове, молове, големи хотели, магазини, места, на които обикновено хората прекарват някакво време, както и стратегически обекти, стратегически за целите на развитие на зарядната инфраструктура по магистралите. Как бихте определили ролята и мисията на L-Drive в това начинание, което вършите в момента? Изграждането на още 150 към вече съществуващи 700 станции, които имате. Бих я определил като доста ключова, защото, така да се каже, ние прокарахме първата партина. Това си идва съответно със своите отговорности. Трябва съответно услугата ни винаги да е на най-високо ниво. От иновационна гледна точка ние винаги трябва да сме първи. Тази връзка ние сме първия и за сега единствен оператор, който успя да осигури финансиране от две институции, които по презумпция и по дефиниция са доста консервативни и до сега в своята история не бяха осигурявали финансиране на оператори като нас. Това са Европейската банка за възстановяване и развитие, която вече от няколко месеца е миноритарен акционер в дружеството. Дружеството майка, което е регистрирано в Австрия, и Европейската инвестиционна банка, която ни осигури дългово финансиране. Така че ние винаги гледаме да сме лидера и иноватора в областта. Това си идва със своите предимства и със своите недостатъци, тъй като Лидера първата на мотика не винаги ние да настъпваме, но така. като цяло сме доволни, защото въпреки всичко вече 9 години успяваме да продължаваме да развиваме мрежата и да развиваме услугата. Освен това, че сте лидер, има ли нещо друго, което ви отличава от конкуренцията? Това, че ние сме в класическия модел, в класическата роля на Charge Point Operator, на така нареченото CPO. Не се разфокусираме върху допълнителни дейности, които макар и в момента да изглеждат много привлекателни, дългосрочно биха изместили фокуса от това нещо. Планирате 8000 нови зарядни станции в следващите 3 години. Къде ще бъдат тези точки? Те няма със сигурно само в България, ще бъдат в останалите две държави, където оперирате. И партнирате си с Moon по тези проекти как? Станциите са разпределени в трите пазара, които ние развиваме и ще продължим да развиваме. С най-голям фокус като брой станции в Румъния, бидейки най-голям пазар териториално и с най-голям потенциал за развитие.
Да, той по население е доста голям, така че 3 пъти, 4 по-голям от нас. Да, точно. Moon е наш стратегически партньор в така нареченото развитие и разпръскването на тази инфраструктура. В момента в частта развитие на бързозарядната мрежа и супербързозарядната мрежа ние работим основно с Moon, тъй като техният продукт смятаме, че е най-качественият. Това са зарядните станции на Alpitronic. Говорим от 50, 150, 200, 400, даже първата 400 киловатова станция на Moon и изобщо на Alpitronic в България предстои да бъде инсталирана следващата седмица на магистрала Хемус, където смятаме, че ще има ще изпълнява доста добра функция, защото е горе-долу на около 70 км от София, точно на края на магистралата и след това, нали, масово хората ще предпочитат там да спират, за да си осигурят необходимия заряд. То става въпрос вече в разговора и за така наречените хъбове, зони с висока наситеност, които не са, нали, само давай да зареждаме станцията, там могат да се правят разни неща, освен зареждането. Известният така хъб в Стара Загора, това, което каза ти за магистрала Хемус края, то хъб ли ще бъде или ще бъде станция само? Там е единична станция, тъй като там ние не сме собственик на имота, а сме под наем. В Стара Загора си изцяло наш проект, наша инвестиция, т.е. имота е наш и цялата екосистема, която ще развиваме, нали, ние ще сме водещата страна по нея. Какво се планира да се направи там? Там се планира да се направи на 2 етапа изграждане на бързозарядни станции по 400 кВт минимум, с собствени трансформатори, с батериен склад в последствие, с партньор в ритейл частта, което ще подсигури удобство за всички. Колко точки на зареждане се планират? Ами на първи етап са 16, после ще ги удвоим и ще добавим MCS, нали, което е стандарта за зареждане на камиони. Нали. Това вече говорим за мощности от порядъка на 1 мегаватт. Възможно ли е да се затвори цикъла с възобновяема енергия и батерии, които батерии да зареждат станциите? Да, имаме и няколко такива проекта в момента. Още един на магистрала Тракия, който е по-близо до Пловдив, където нашия партньор ще изгради много голям фотоволтаик. Ние ще имаме ангажимент да изградим батериите и станциите, така, защото първо да използваме зелена енергия и второ, защото тя е многократно все още е значително по-евтин ресурс, особено в обедните часове, когато фотоволтаиците имат най-висока ефективност на производство. Да, затваряте и цикъла. Изграждането на такива станции е доста скъпо, освен че, нали, вече се казват на 2 партньора, с които се планирате, колко в крайна сметка една такава инвестиция, колко голяма е? Цифрите са доста сериозни, много зависи от мащаба, но имайте предвид, че само една пътна реконструкция на имот от порядъка на около 3 декара е около 200-250 хиляди евро. Говорим само за направата на пътя и прокарването на трасетата отдолу. Не говорим за изграждане на трансформатори, свързване към мрежата, закупуване на станции. Затова и нашите договори с партньори, когато сме в наемни отношения, търсим максимално дълги договори, защото възвръщаемостта в този етап е малка и перспективата е голяма, но трябва много време, за да се създаде този пазар. В момента в България има малко над 20 000 чисти електромобила. Да, само ще използвам момента да добавя един дисклеймер, защото в предния епизод казах, че 4% от всички автомобили в България са електрически, но те са 4% от всички нови
регистрирани автомобили, което прави около 20 000 автомобила на електричество в България в момента. Нали така? Да, ние виждаме голям потенциал, просто отнема време това нещо да се разгърне поради редица фактори. В България се случва по-бавно това навлизане. Никога не е имало субсидия под никаква форма. Да, това е един вид проблем, ние го коментирахме и в предния епизод. В сравнение с държави от нашия ранг, с същата икономическа ситуация, с същата покупателна способност, къде стоим ние на общата картина? Сходни са параметрите. Естествено, там където има субсидия, едно, че бройките са малко по-големи или в никакъв случай не са много по-големи. По-скоро има по-добри модели автомобили, по-нови. Основната част от целия автопарк електрически е с чисто нови автомобили, докато тук до голяма степен е втора употреба. Ето не е ли така спецификата на пазара? Конвенционалните автомобили при нас по същия начин. начин. Това е, което щях да кажа, че в крайна сметка то е точно отражение на цялостния ни автомобилен пазар. И хубавото на това, че няма субсидии, защото нищо не е в черно и бяло, всяко едно нещо си има поне две проявления, е, че пазара е автентично създаден. Да, той е самосъздал се. Хората си купуват кола, защото искат да карат електрическа кола, не че им дава държавата 9000 евро, примерно, за да му излезе по-евтино. Да, със сигурност, ако съществува стимул, ще има повече хора, които биха опитали, дори само заради самия опит. Тук имаме предимство от гледна точка на това, че в България има единствена по рода си компания за споделена мобилност, която е 100% електрифицирана Spark. Да. И хората получават почти без пари един така доста сериозен опит с тест драйв на най-различни модели. И това спомага цялостно промяна в нагласите за мисленето на потребителите. Възпитанието на хората за това да кара електрическа кола, да види каква е. Въпреки че, карайки електрическа кола, никой не пази поради една или друга причина, но факт е, аз също карам много Spark и съм супер доволен. Даже има абонаменти, които са месечни и мога да караш до 1 час на ден безплатно, което си е... Аз не прекарвам един час в автомобила си на седмица, камо ли на ден. Просто моят автомобил се кара, вече всички знаят, които следят подкаста, че моят автомобил се кара само на дълъг път и това ме спира да си купа електрически автомобил, защото като кажа дълъг път имам предвид 2000 км. Да. Движа се пеша, движа се с градския транспорт, защото това е, смятам, че е изключително полезно за околната среда, полезно е за мен. Има някаква обществена функция да не се качим всички на колата си, за да отидем до офиса, при положение, че трамвая ми е доста по-изгоден и метрото ми е доста по-удобно. Темата е, освен това, е доста гореща сега, така или? Да, покрай това, което се случи, създадохме проблем, после си го решихме, е малко друга тема, но да. Това, което исках да те попитам и си говорихме в първоначалния разговор е защо ние нямаме зарядни станции на обществените паркинги, както е в Англия, да речем. Общинските паркинги. Аз си паркирам колата пред нас, натискаме на копченце, показва се един цокъл и оттам мога да си фана и да си зареда колата. Истината е, че повечето станции в България, изобщо на всички оператори, са в голяма степен на частни локации, на каквато току-що ние паркирахме. Да, това с 360 градусовата камера ще успеем да го покажем. Колко голяма е тази станция? Това е 200 киловатова станция, която ни е доставена от МУМ, отново на Alpitronic. Тя има малко или много стратегическа функция, защото се намира на входа на града и е достъпна от двете посоки, така че е удобна за хората, които пътуват. Излизат и излизат и е удобна с оглед на местоположението на това, че това е едно от най-посещаваните места в София. Това е наш партньор, една от най-големите зали за събития. За колко време мога да заредим колата тук? Сега аз съм на сравнително висок процент, но ако трябваше да зареждаме от 0 до, т.е. от 20 до 80, което е стандартния и препоръчан от всички производители автомобилни
маниер на зареждане, който трябва да се създава с цел пазене на батерията, щяхме да зареждаме между 20 и 25 минути. Тоест, докато отидем в туалет, не вземем едно кафе, сме готови. Накратко, да. Аз съм един от големите скептици бях, сега вече започвам да се конвертирам все по-лесно за електрически автомобили, най-вече заради дългите преходи, когато трябва да пътуваш примерно 1000 км на ден. Но пък имам един познат, с който често си говорим за това и той казва ми, не спираш по-често, отколкото спираш обикновено. Защото все пак трябва да отидеш до туалета, трябва да слезеш да пиеш кафе, трябва да се развиеш, да се освежиш. Аз на всички им казвам да си засекат колко често през годината пътуват На такива разстояния. 500 км без да спрат. Да. Особено хора с семейства, с малки деца, повече от 250 км, много трудно. Нали? Да, ние... Едно дете да го държиш в колата, и то без прекъсване. Всички поводяват. Така че, връщам се на предния въпрос. Има успешни примери с публично-частно партньорство, при които се изграждат зарядни станции в кварталите, близко до трафовете. И това ние да имаме такъв пример с Община Бургас. С Община Бургас съвместно изградихме близо 30 станции на общински терени, които те изпълняват функцията, двояка функция. От една страна живущите могат да ги ползват, от друга страна Бургас е доста курортен град и това подпомага, нали, обслужването на туристите по Черноморието, но е трудно. С другите общини, за големите говоря, до сега не сме успели. Отново правим постъпки, разбира се, с Столична община за това нещо да се развие, защото то изобщо не е развито. Да, това, което мен живо ме вълнува, възможно ли е да речеме на 50% от паркоместата да има кабел? Възможно е, според мен технически, много трудно осъществимо. Това, което трябва да се направи като първа стъпка е да се направят няколко успешни примера, за да се види, че това нещо може да работи, че общината може да печели от това нещо и че хората ще получат едно спокойствие, че могат дори да не е за всяка втора кола, но за абсолютен минимум поне да се покрие. Защото сега се получава така, че в наредбите, които общината обнародва, са транспонирани изискванията на различните европейски директиви. Една от тях казва, че за сгради с обществено предназначение, като получават разрешение за строеж, за да получат такова, 10% от местата трябва да са обезпечени с места за зареждане. Тоест вече... Изцяло се прехвърля върху предприемача отговорността за това нещо, а ние смятаме, че това трябва да е споделена отговорност. Както оператор има отговорност да изгражда станции на своя сметка и със свой риск, и предприемач трябва да изгражда за клиентите си такива, строителни предприемачи или инвеститорите в съответния магазин или ритейл парк, той общината трябва да си самовмени, така да кажем, такава отговорност да подобрява цялостната екосистема за зарядна инфраструктура. Да, за екосистемите след малко. Другото, което е за това, че общината има толкова много баки, които трябва да оправи, че да после да говорим, нали, за електричеството и те така биха се измъкнали. Нали, имаме толкова много проблеми. Съгласен. Но те проблемите се решават заедно. Те не се решават, дай сега ще свършим с това и после ще свършим с другото, после свършим с трето. Абсолютно е така. Въпросът е, че миналата година или там в последните 2 години са издадени разрешения за строеж за около 1,5 милиона квадратни метра в София. Нашето е абсолютно нищожно, нали, 500 колчета да се забият да се захранат. Нали. Абсолютно. Просто е капка в морето. Там много яко е направено, супер интелигентно. Отваряш един капак и тя изкача, защото на някаква такава хидравлика и показва се примерно 20 см, директно си я ръгаш в колата и започваш да зареждаш. И ние смятаме скоро време такова експериментално решение в частта за бавното зареждане да тестваме и да видим доколко е приложимо с нашите реалности. Да, тук проблема по-скоро е до местата за паркиране, защото те могат да направят такива, но като му сложиш, че за електрически автомобил и оттам насетне като дойде
някой каже, а пък аз няма къде да паркирам, пък другия взел служебен абонамент 14, пък той и то на практика не остават места за който Това и си да е било, моето нали? място, аз Това цял тук. живот си паркирам тук. Да, това нали си е така? мое място. Да те върна за екосистемите, говорим за екосистеми, но в контекста на електрическата мобилност, какво е екосистема? Екосистема е максимален набор от възможности за клиентите, които да облегчат процеса по зареждане. Тоест не трябва да се превръща зареждането в една тегоба за потребителите, а напротив, така да се организира целият процес по зареждане, че максимално да е в тон с тяхното ежедневие. И когато, да кажем, ти отидеш в един мол, дали ще е на кино, дали ще ходиш на фитнес, дали да си оставиш, вземеш химическото, да е така обезпечено с зарядни станции, че да има станция 400 кВт за този, който е с Поршето и бърза за морето, нали, трябва да стигне след 3 часа да е в Бургас, да има 200 кВт станция за тези, които са влязли да изпият по едно кафе, да има няколко 50 кВт станции за тези, които отиват на кино и ще зареждат по час Час и половина, да може после да се отиде до вкъщи. Освен това, както си говорим тук в всеки един от епизодите, говорим, че 50-100 км са около 3 лева. В конвенционален автомобил 100 км са далеч повече. Нали, тия предимства всичките, кооперация, рекооперация, включително говорих с един познат за това, че когато използваш електрически автомобил, той не само, че замърсява по-малко от изгорелите газове, но той замърсява по-малко от натискането на спирачката. Защото като натиснеш спирачка се отделят финни частици от феролото и диска. А тук при рекооперация ти рекооперираш енергията и тогава пак има по-малко финни правила. Има нещо, което е много важно и за което повечето хора най-вероятно не мислят, защото е много специфично, че това, което заради състава на тези замърсители, те седат на една определена височина, защото са тежки. Тежки са, точно така. И това нещо не ни касае толкова мен и теб, нали? Защото сме възрастни. Обаче седат точно на височината, където се дишат от децата. И реално те са по-потърпевши, т.е. не е равномерно разпределен този недостатък върху всички. Ще дам за пример Осло, който е най-електрифицирания град в целия свят. Може би някой китайски град, там, където има повече електромобили. Но в Осло липсва каквото и да е прахово замърсяване или всякакви миризми, които се отделят, и липсва и шумовото замърсяване. Просто градът изглежда по съвсем различен начин. Сега, може би това, че е на море, нали, спомага за по-чистия въздух, но в крайна сметка, когато седим по светофарите, защото и тук не липсват задръствания, винаги виждаш някой да тича отстрани, нали, спортуват разни хора. Това не ми го побира главата. Нали, говорим, аз спортувам, моля ти. С всички тия работещи коли, нали, какъв въздух се диша. Точно така е. Аз отивам примерно през НДК, през Кучешкия парк, влизам в Южния парк. Колкото и да е, колите отстрани се усещат. Винаги си го мисля това. И когато примерно тичаш в София, после отиваш да тичаш в планината, усещаш повече кислород в дробовете си, докато бягаш. Каза за инсталирана станция. Инсталирали сте наскоро 600 кВт станция. Това е голяма много технология. Ние си говорихме за МУН. Те ви помагат в това, като доставят електричество, доставят станции. С какво ще си партнирате с тях? Какви са ви бъдещите проекти още? Основно фокуса ни е върху изграждането на инфраструктурата. Правим съвместни кампании, искаме да популяризираме електромобилността. Надяваме се в едно така съвсем скорошно бъдеще тъй като тази станция, за която ти спомена, е все още в тестови режим. Тя е от друг доставчик. Надяваме се в съвсем скоро време да можем да започнем тестове с станция, която е с капацитет 1 мегаватт, която ще е основно за нуждите на по-големи превозни средства, нали, визирам камиони най-вече. И Opetronix разработва такова решение. И ние бихме искали
нали, с партньорство с МУН да проведем такива тестове, защото смятаме, че основополагащо сега в следващите 1-2 години ще бъде изграждането на сателитни системи, които могат да дадат много голяма мощност през един конектор или да разпределят тази голяма мощност на 7, 8, 10 конектора и по този начин да се оптимизират инвестиционните разходи и цялостно да се подобри клиентското изживяване. А има ли автомобил конвенционален, кога мога да очакваме той да може да зарежда от такава станция киловатор? Сега има автомобили, които зареждат максимално с около 350. Okay. Това са 10-15 минути, нали да говорим за време, защото да, така е около 10 по-ясно. минути е разумно допускане. Смятам, че рейнджовете на колите няма да се увеличават много повече. Пробега малко или много ще остане до този таван, който има в момента. Тавана е горе-долу около 700 км. Да. Защо? Това, в което всички ще се фокусират от гледна точка на производителите на автомобили, ще бъде развиването на високоволтовите архитектури, при които зареждането ще стане много по-бързо. И по този начин няма да има нужда да се... Защото цялостно, как изглежда сега нещата? Имаш един пробег от, да кажем, порядъка на 500 км, обаче после колата ти може да зарежда максимум с 100 кВт Да. и ти трябва да седиш половин час на станцията. Този ефект се губи. По-добре е да имаш един нормален рейндж или малко по-голям рейндж. До 800-900 км. Защото това е... Питам го, изненадан съм, защото това е промяна на моето разбиране и за моето виждане. Аз очаквах автомобилите да имат до 1000 км, нали, не съм говорил за повече. Но пък нали, и изграждането на по-големи станции, то пак ще става за 15 минути зареждането. Просто това се опитвам да разбера като концепция. Концепцията е да може максимално бързо да се зарежда колата и тогава рейнджа няма да е толкова определящ. Да, защото той Това е като накратко. конвенционалния автомобил, той може да мине 1000 км, нали, минаваш 1000 км с един 900 с един резервоар, спираш, зареждаш, продължаваш. Точно така. Да, такъв е и това. Говорихме пак за станции и за изграждането на магистрали. Защо е толкова трудно изграждането на зарядна станция на магистрали? И още нещо искам да кажа. В ID3 Volkswagen, с което се движи в момента, има карта, която показва къде има зарядна станция, дали работи и колко киловата е. И което е по-важното, показва лайв станциите на L-Drive, ако успея да ги оцеля. Да, Нашите се виждат, ето тук примерно сме да. на IKEA, се виждат и с реалновременен статус, което е най-важно. Тоест, че има кола там или че няма кола там? Тук специално показва някои от свободните, защото тук са много, тук са 8 станции. Okay. Но да, иначе показва, ако станцията се ползва, ако е само една станция и е заета, тя колата показва реално временния статус. Ясно. Тоест няма проблеми в офисите по същия начин. Нашия офис е на мола на булевард България в Infinity Tower и има доста станции там, които може да си паркираш и да се зареждаш автомобил. Да, съвсем скоро ще ги сменим с по-бързи, също с станции на Alpatronic ще сложим и ще разширим зоната, защото виждаме голям интерес. Там има наистина. В моловете винаги има много голям интерес, особено в молове, които имат и бизнес част. Което е съвсем естествено. Аз забелязвам, че най-големият проблем в София е паркирането. И хората затова се натикват в моловете, защото има къде да паркират. Мол е създаден, мол е голям и има достатъчно паркоместа, за да можеш да паркираш, да правиш каквото правиш. Въпреки че концепцията за мол е като такъв измислен в Щатите, да вкарат всичко на едно място, така както е в Европа. В центъра на града имаш абсолютно всичко и те се опитват да направят също, защото там, знаеш, разстоянията са големи. И ние привзехме това, което според мен не е правилно. Друго е да се разходиш из града и да усетиш вайба, защото мол е мол и е като една пещера с лампи. Така е. Аз така го възприемам. Побългарихме ги и моловете, така да се каже. Да, за магистралното зареждане и административните процедури, което забравих да случва попитам. Случва се бавно, за жалост, защото всичко е бавно. Преотреждането ако искаш хубава земя, тя е скъпа. Ако искаш земеделска земя, трябва да смениш предназначението. Поемаш известен риск, защото земеделската земя е основен, така доста ценен
ресурс в България. Не всяка категория става Ясно. за преотреждане. После проектирането отнема време, получаване на разрешенията за строеж, становищата за присъединяване. Не е рядко, когато дори говорим за най-големите вериги бензиностанции, на които са им отказвани мощности. И те са направили една инвестиция в порядъка на 2 до 3 милиона евро и не могат да си осигурят захранване. А те имат нужда от много по-малко захранване от нас. Ние горе-долу проект от такъв порядък под 1 мегаватт няма. И той 1 мегаватт е компромисно, защото всичко това допълнително ще го подпомогнем с батерии. Иначе за задоволяване на пълната нужда, нали, за изграждане на супер бърз хъб, говорим от 2, 3, 4 мегавата и нагоре. Особено за частта за камионите. И хубаво да е, ако трябва да кажете нещо на държавата, какво ще кажете на администрацията? Ами, ще ги помоля да си партнираме малко по-добре, защото в крайна сметка тези инвестиции са с цел цялостното подобряване на добруването на нацията. На екосистемата. Добре, според теб е проблема в визията на администрацията или в неразбирането? Ами може би имаме един по-комплексен проблем, защото на ниво администрация хората, с които работим, винаги са ни съдействали, винаги се опитват да намерят решение. Дори в по-малките населени места, архитекти, кметове, те искат да направят нещо хубаво. По-скоро проблемът е, че процесите не са създадени по най-подходящия начин и сега всички страдаме от това, както представителите на администрацията, така и ние, които сме като инвеститор. А процесът явно търпи подобрение, търпи модернизация. Няма дигитализация при заявяване на документи. Нали? Нерядко трябва да ходиш. И това се проявява навсякъде в живота. Нали? Ето сега, в един момент, съвсем скорошен беше, КАТ си създаде електронна система за връчване. Нали? По Viber, по имейл. И според мен събираемостта им се е скочила 1000%. А то е елементарно един Viber, разбираш, елементарно да интегрираш един Viber. Знаем какво става с WeChat в Китай. Ти ако нямаш WeChat, нямаш нищо, нямаш банк. То WeChat там е банка, то е абсолютно всичко, не са ти необходими. Там партията го налага. Да, така е наистина, но въпреки всичко ние живеем в дигитално общество и много често не е нужно да излизаме от зоната си на комфорт, не трябва да ходя да говоря с разни административни хора, не искам да кажа административни намусени лелки и чичковци, защото те са много готини хора. Когато съм се сблъскал последната година с администрацията, винаги съм получавал много истински съпорт. Дали ще е НАП, дали ще е поща, дали каквото и да е, те хората са супер отворени, защото и те това работят, те не искат да дойде някой да им се кара. Въпросът е дали проблема е от администрацията или от административната тежест. Защото ако ние нямаме регулация или нямаме направен пътна карта, която да реши този проблем, ние не можем да направим нищо. Това е някаква бяла лястовица, която работи въпреки държавата, а не заради нея. Много неща са така. В много области сме свръхрегулирани. Ние имаме над 3000 нормативни документи, които са в момента приложими и продължават да се пускат още. Да се бълват нови, защото нали, това е проблем на цяла Европа, нали, тази свръхрегулация. И тя намира проявление в много нови области. Да, сега ще регулираме изкуствен интелект. Докато хората нали, си създадаха компаниите първенци в сферата на чат-ботовете, нали, на изкуствения интелект, тук се мисли някаква регулация, което съгласен съм, трябва да са добре регулирани нещата, но не и да са свръхрегулирани, защото имало случаи специално в София да чакаме за едно разрешение за поставяне 2 години и половина. Защото някой не го е решил ли? Защо се чака? Ами защото процесът е написан бавно по-начало и после нали, има малко размиване на отговорността между различните функции нали, на общинско ниво, тъй като нашата община е изключение от другите, нали, бидейки толкова голяма. И нали, се получава едно прехвърляне на задачите, но пак казвам, за този период доста разрешения за строеж се издадоха
цели квартали се появиха. Нали? Не мисля, че станциите са чак такъв проблем. Да. Иначе тук планираме да имаме един доста сериозен хъб. Това бизнес града. Това ще бъде ритейл център. Ритейл парк. Може би най-големия в София. В рамките на самия град имам предвид. Окей. И ще изпълнява функцията на това, че голяма част от трафика, най-вероятно, който пътува извън София, ще се прехвърли от тук с създаването на тези квартали. Да, И това така ще спомогне за междуградския трафик и зареждането преди на път за морето, близко до града. Намираме се преди Ринг Мола, там се строи голям ритейл парк. Да, в момента изграждаме и на други ритейл центрове, които са на края на града, на вход и изход на града, както са тези на Хемус, за да може, там виждаме едно съвсем така партньорство, симбиоза, защото е много естествено хората да спрат да си напазаруват преди да тръгнат за някъде, дори да е по-кратко трайно пътуване, без това да е финалната точка, нали, така наречения destination charging. И модела много е подобен на този с бензиностанциите, които винаги се строят на изходна точка. Зареждаш се. С тази разлика, че при нас е по-удобно, защото извършваш и други дейности, освен самото физическо зареждане. Да, пазаруваш си някакви неща, тия ритейл паркове са готини и важно е да си мобилен наистина. Как се представяш инфраструктурата в България след 5 години и как я виждаш примерно след 15? 15 ми е малко далечен хоризонт. Това, което смятам след 5 години е, че ще минем определен праг, който в момента не сме го достигнали. Като минимална бройка коли, че след 5 години ще има, да кажем, 200 000 електромобила, което има нужда от сериозна инфраструктура и ние всичките си прогнози и допускания ги правим с такива прогнози, че постоянно ще растат колите, ще се прехвърлят ще изпълняват други функции, вече ще има повече корпоративни паркове. За частните ползватели ще има нови функционалности, като Vehicle to Grid, където вече колата ще си промени функцията, ще изпълнява и други функции. Това ще направи по-привлекателно в очите на немалко крайни клиенти, които ще могат да зареждат при определени условия, да връщат при определени условия, вече могат да станат търговски агенти на пазара за продажба на електроенергия. Но това е така едно по-пожелателно мислене. Чисто потребителски, това, което ще се случи е да се улесни зареждането. Тук вече зависи от производителите, но за нас това е най-естествената стъпка. Колата да се токенизира, целият процес по зареждане да влезе в колата с функционалност като Plug and Charge, с Apple Pay или с Google Android Pay, да може колата просто отиваш, включваш я, заминаваш. Плащаш си, тук се пази една определена история на всички зареждания. Токен. Точно токен. И когато един човек тръгне на дълъг път, те не трябва да се свали 200 приложения. Да, за 10 държави, всяко с неговите си условности, а да знае, че всички тия оператори, които ще ползва, участват в една голяма роуминг мрежа и колата му е навсякъде разпозната в тази роуминг мрежа. Но пак казвам, това зависи от поведението на много нещо трети страни. Amazon шопинг, влизаш в магазина, пазаруваш и излизаш. Да. Без да плащаш. Смятах това да е финалния въпрос, обаче нещо забравих, което ми влезе в главата. То е Трите тела, не знам дали си гледал филм, аз прочетох и трите книги. Лин Цил, има един момент, в който сме напред в бъдещето и колите се зареждат от въздуха буквално. Минават покрай, защото електричеството се разпространява свободно и са разработили технология, в която колата се зарежда от излъчвателите на електричество. Едното беше, че те живееха под земята, но когато се движеха над земята и бяха близо, пак се получаваше този заряд. От технологична гледна точка това ми се стори интересно като идея и заради това го споменявам.
Може би някой ще каже нещо по този повод някога. Имаме определени подобрения в иновациите, но сме много далече от това. Има начини, по които се използва вече, пътищата се използват малко по-различно. Правят се подобрения, поставят се уреди, които събират кинетичната енергия. Да, това ми беше другото, сега като го спомена. Но за да... Този модел трябва да се докаже, за да стане масов. Както и за жалост и нашия модел на електрификация на автомобилите, но ние вярваме, че това нещо ще се случи съвсем скоро време и ще добие масовост навсякъде. Няма да засягам всички теми, защото ще изчерпиме разговора, а пък темите са изключително много, говорейки за електричество и за иновации, защото електрически автомобил за мен винаги е било нещо като иновация. Това е Димо Колчев, който е изпълнителен директор NeoDrive, да се партнира с Moon. И решихме в Mooncast да го поканим точно за това, да ни разкаже какви са партньорствата и какво е полезно за какво е полезно за потребителите, които карат електрически автомобили. Димо, много ти благодаря. Показахме на хората, че иновацията съществува в България, че тя се развива въпреки държавата. Надяваме се от институциите да помогнат. Надяваме се. Благодаря за поканата. До следващия път.